Здравейте, скъпи приятели! С вас е Данчо Йорданов за третата лекция по физика, където ще говорим за едно явление, което всички са чували за него. Някои са го и виждали. Явлението се нарича приливи и отливи. Това явление има по уикипедиите, по сайтове на прочути университети има обяснение, но обяснението не е истинско. Обяснението е елементарно и обикновено е изсмукано от пръстите, така да се каже. Затова ще поговорим за това явление. Първо ще кажа, че до ден днешен причините за него не са известни или са частично известни, но в процеса на работа ще разберете кое е известно, кое не е известно. В общи линии почти нищо не е известно за това явление. Приливи и отливи. От древността мореплавателите са забелязали, че на някои морски брегове, като стоят след известно време, обикновено 6 часа, водата се дига по-високо, след още 6 часа спада, след 6 часа пак се дига, после пак спада, след 6 часа и така. 2 пъти в денонощието има висока вода, прилив, 2 пъти в денонощието има ниска вода, отлив. И те веднага са забелязали, че когато Луната има пълнолуние или новолуние, прилива е най-голям, отлива също е най-голям. В останалото време е по-малък. И най-лесното нещо, веднага са казали, набедили са Луната за тази цялата работа, Луната е виновна за приливите и отливите на Земята. И аз си спомням, като дете, учителят ми по география там, 3-4 клас, казваше, че Земята, както се движи, и Луната, като дойде на дадена повърхност, издърпва водата сам и ето ти това е прилив. А в диапетрално по противоположната посока на 180 градуса, понеже Луната се отдалечава и вече не можела да придърпва толкова много водата, центробежната сила е изхвърляла навън и там имало друг прилив. А в другите места отлив. Това е наивно детско обяснение. На някои, както ви казах, сайтове на прочути университети има подобно обяснение. Там дори има и математика с математика изведена. Тя не е верна. Нищо от написаното там не е верно. Просто защото те са извадили някакъв математически апарат, по средата на много сложни сметки има допуснати грешки, волно или неволно, и накрая резултатът е изопачен. Много различен, така че обяснението не е това. След като са им посочили грешките, на някои от тях са ги махнали обясненията и в някъде от уикипедията също са махнати някои неща от това. Друго, какво да ви кажа за приливите и отливите? Много интересни неща има. В Атлантическия океан и в Северния ледовит океан приливите са 2 и отливите са 2 за 24 часа. Значи 2 прилива и 2 отлива, които през 6 часа и нещо, има там закъснение от 50 минути, се движат, но в общи линии са това. В Тихия океан обаче нещата са малко по-различни. Ако ние се намираме на екватора в Тихия океан и Луната мине точно над главата ни, примерно пълнолуние или новолуние, точно над главата ни, прилив няма и да има. Ако обаче Луната се движи малко вляво или малко вдясно от екватора, мине настрани, прилив има, трябва да ви кажа, но той е само един за 24 часа. Един прилив, един отлив. Тихия океан, Атлантическия океан и Северния океан. Сега, нормално приливите са около 1-2 до няколко метра. В редки случаи стават и по-големи. В Северна Америка, там където има някакво устие на река като каньон, изкопано, когато дойде водата с ниска скорост, приливната вълна, нейната кинетична енергия преобразува в потенциал и дига нивото на водата високо на 19 метра. В Европа има подобни места по Англия, по Франция, там с 10 на 12, мисля, че 14 метра най-голямото. В Азия също има определени места с големи приливи, но те са заради тесните устия на това. Това е обяснено, но самите причина за самите приливи, за самите отливи е набедена Луната, но сега ще ви покажа, че това не е точно така. Не стоят така нещата. И това
Физиката е нещо, което е неизвестно и не е, ето, пред очите ни от толкова години, стотици хиляди години. Нали, последните 2000 години никой не го е обяснил. Едно обяснение има Луната и толкова. И никой не иска да търси друго обяснение, защото ето да, Луната бива. А то не е така. Това просто не е истина. И сега ще ви докажа защо не е истина. Физиката е точна наука, дава е страшно много на човечеството. И което знаеме, но което не знаеме, не бива да шикалкавиме и да търсиме причини, които не са такива. И не бива да даваме неверни обяснения за нещата, а трябва да си кажем, че не го знаем, за да може някой млад колега в бъдещето да посвети живота си на това и да открие това явление и да го намери какво е що и да даде правилното обяснение. Аз искам да ви кажа една аналогия, така ми хрумна в момента, за нашата физика, наука, физика, любима физика, на тези, на които им е по сърце и не са равнодушни към нея. Следната аналогия. От 100 години физиката почти няма никакво движение. 100 години нищо. Това е един автомобил, нашата физика, който от преди 100 години сме го зарезали под едно дърво и не е в движение този автомобил. Отгоре птиците от дървото са го нацвъкали. Вътре в този автомобил чат-пат влизат бездомници да преспят и са изпълнявали естествените си физиологични нужди вътре в този автомобил. Акумулатор отдавна е изтощен, гориво няма, гумите са спукани и са спаднали. Това е автомобил. Целият е нацвъкан и не в движение. Наша грижа е на всички, на които имат интерес от физиката, на които физиката не им е безразлична и физиката им е в кръвта, да раздвижиме този автомобил основно. Да го извадим оттам, да го измиеме, да го изчистиме от всякъде, да смениме гумите, да заредиме акумулатора, да заредиме гориво и да подкараме автомобил. Ние сме тия хора, които караме този автомобил. Всички останали са пътници. Сложете си ръка на сърцето, на 2 очи, на 4 очи и кажете прав ли съм или не съм прав за науката физика. Много е дала, много е направила за човечеството и няма нужда от такива неверни обяснения. И сега ще покажем за това какво е прилив, какво е отлив. И да започнем. Ще направя една къса схема, на което ще извада по 1 кубически метър вода от 4 диаметрално противоположни повърхности на Земята, от повърхността на Земята и ще разгледаме силите върху тях. По принципа на суперпозицията. Най-първо да нарисуваме ето тук нашето Слънце. Това е Слънцето S. Нарисувано. Сега тук ще нарисуваме нашата Земя. Ето тук така. С синьо рисуваме. Ето това. Една хубава, голяма Земя. Това е Земята Earth. И ето тук ще нарисуваме една Луна. Ето е Луната. Нали? Вижда се достатъчно добре. Сега в науката и в техниката е прието да се правят едни мислени срезове, едни мислени разрези, където да се взима определен куп или определен обем от нещо, от някаква материя и тази материя да се разгледа мислено какви сили действат върху нея. Нали? Като я махнем от другите неща. И ще направим това. Взимаме 1 кубически метър вода тук, в тази част на Земята. Взимаме кубически метър вода тук. Взимаме кубически метър вода тук. И ето тук също взимаме 1 кубически метър вода от световния океан. Това е H2O, чиято масата на тази вода е равна на 1000 кг. Ето, вижда се. Добре. И ще разгледаме какви сили действат на
всеки един от тези кубове вода. Но преди силите да тръгнем да ги изчисляваме, аз съм ги изчислил вкъщи, сега само тук ще ви ги напиша, но преди това искам да ви напиша как ще изчисляваме силите. Първото нещо, което е, това е закона за всемирното привличане. F е равно на минус G по масата на първото тяло, по масата на второто тяло върху R квадрат. И това е закона за всемирното привличане. По тази формула ние ще изчисливаме една от силите. Или две от силите действат по тази формула. Формулата е точна до... Аз лично съм я проверявал на компютър тази формула. Точно е до 38-я знак след десетичната запетая. Специална програма на Fortran съм писал, изследване, до 38-я знак е точна. След това не знам, вероятно е също точно. Ако някой смята, че формулата на Нютон, която великият Нютон за пръв път е открил, извел и написал, има нужда от поправки и коефициенти, просто не е верно и греши. Тя е абсолютно точна формула. Тя означава силата на привличане на две тела е пропорционално на един коефициент G по масата на едното тяло, по масата на другото тяло и разстоянието на квадрат. И сега, тук ще напиша масата на телата, които ни интересуват. Първо, масата на Слънцето е равна на 1,99 по 10 на 300 килограма. Масата се мери в килограми. Следващата маса, това е масата на Земята, е равна на 5,97 по 10 на 24 килограма. Третата маса е масата на Луната, е равна на 7,34 по 10 на 22 килограма. Забравих тази константа на всемирното привличане G, това е коефициент, е равно на 6,67 по 10 на минус 11. Той се измерва в метър на трета килограма по секунда на квадрат. Това е тази коефициент. И сега да вземем разстоянието. Разстоянието Слънце-Земя е равно на 149,7 по 10 на 9 метри. Разстоянията се мерят в метри. Разстоянието R между Земята и Луната е равно на 384 по 10 на 6 метра. И ще напишем още две нещица, две константи, които са важни. Това са скорости. Това е първата скоростта, с която Земята се движи по своята орбита около Слънцето. Това е V, е орбит. Тя е равна на 29,8 км секунда. И ето тук ще я напишеме. V Земя по орбитата си е равна на 29,8 по 10 на трета метра секунда. Навсякъде в основните единици се мери метра секунда. И другото нещо, което е, Земята обикаля около своята ос. Нали? И тази скорост, периферната, с която замираме, V, нали, периферна, тя е равна на 465
метра секунда. Тук ще напишем пак това. В периферна на Земята, хайде тук на Земята, да бъде равна на 465 метра секунда. Значи, това са всичките константи, които ще ни бъдат нужни за изчисляване на всички сили върху действащи, върху тези 4 кубически метра земя. Първата формула ви я написах, тази, която е. Това е формулата за гравитационното привличане. По тази формула се изчислява силата на привличане на две тела. Нали, примерно това тяло, този кубически метър вода и тялото Луна. Този кубически метър вода и тялото Слънце. С каква скорост? Този кубически метър вода и тялото Земя. С каква сила ще го привлече? Нали? Има още една формула, която ще ви я напиша. Това е формулата за центробежната сила. Ето тук ще я напишем. Айде с черно ще я напишем. Малко да бъде шарена работата. Формулата F центробежна е равна на масата по нормалното ускорение. Или това е равно на масата по скоростта на квадрат върху радиус, където се върти. Това е формулата за центробежната сила. Сега тук имаме центробежни сили, имаме гравитационни сили на привличане и да видим какво ще се случи. Най-първо тези кубически метри вода се привличат от Земята гравитационно. Това е силата G. Тя действа към центъра. И тази сила G привлича всеки един от тези кубически метри вода. Силата G е равна на масата по G малко, земното ускорение. Тук ще го напишем. G малко е равно 9,81 метър секунда на квадрат. Или това е равно на 1000 по 9,81. Тази сила е равна на 9810 нютона. Това е силата G на земното ускорение. Това е всъщност силата, с която нашата майка Земя ни привлича и ни държи заковани към центъра. С тази сила тя привлича и водата, привлича и въздуха, държи атмосферата, всички ни държи тук. Това е силата G. Всяко тяло се привлича към центъра на Земята с такава сила, която е равна на масата на тялото по G, земното ускорение 9810 нютона. Това е първата сила. Сега, да видим с каква сила Луната привлича всеки кубически метър вода. Ето, тя е силата F Луна. F му. Ето я. Да. Така. Тази сила ще се изчисли по тази формула. Константата, масата на Луната, масата 1001 кубически метър, разстоянието на Луната 384 000. Тук разстоянието е 384 000 минус 6000 и нещо километра. Тук е плюс 6000 и нещо километра, затова тези две сили са различни. Аз съм ги изчислил. В това тази сила е равна на 0,034 нютона. Тук силата е равна 0,032 нютона. Тук силата е равна на 0,033 нютона. Тук силата е също 0,033 нютона. Тази сила, вие така
Като ви кажа 0,034 нютона, не може да си представите. Това е 3,4 грама. 2 пакетчета захар за вашето кафе. С такава сила Луната привлича този кубически метър вода от повърхността на Земята. С силата 3,4 грама. Тук е малко по-малко, заради диаметъра на Земята, който е 12 800 км, радиус е около 6400 км, така че силите са малко различни. Вижте тази сила колко е огромна, 9810 нютона, тази сила колко е малко, 0,032 нютона. Това е силата на привличане на този кубически метър Земя от Луната. Сега ще сметнем силата на привличане на същия този кубически метър вода от Слънцето. Той го привлича, Слънцето привлича насам. Нали? Това е Fs. Fs и насам Fs. Тази сила аз съм изчислил, тя е 5,92 нютона. Равно на 5,92 нютона. Тук също е равно на 5,92 нютона. И тук е 5,92 нютона. И тук е равно на 5,92 нютона. Тя е изчислена по тази формула. Тук, където това е константата за всемирното привличане, масата на Слънцето, масата на 1000, масата на този кубически метър вода по разстоянието, което разстояние е 149,7 по 10 на 9. И ето как се получи тази сила. И сега останаха двете центробежни сили. Едната центробежна сила е тази, която е от движението на Земята по нейната орбита. Тя е предизвикана от тази скорост. И тази сила ще бъде насочена насам. Тя е насам. Нарича се F. Ще наречем FC. Центробежна от орбитата. Тази сила също съм изчислил. Тя е 33,9 нютона. 33,9 нютона. 33,9 нютона. 33,9. Ето тук. 33,9 нютона. Нали? По горната. По тази формула се изчислява тази сила. Тази скорост е тази скорост в метри секунди. Това разстояние е това разстояние от Слънцето и се изчислява елементарно. И има още една сила. Това е центробежната сила, предизвикана от въртенето на Земята около нейната ос. Тази сила е в тази посока. Тя, понеже е центробежна, винаги бяга навънка. Това се казва и центробежна, защото бяга от центъра. Тази сила, която е 5,93 нютона. 5,93 нютона е тази сила. 5,93 нютона. 5,93 нютона и тук е 5,3 нютона. Това са всичките сили, които действат мислено на този куб с вода. Има сега други по-малки сили, там на триене, на вискозитет, на това сега ги пренебрегваме. Все едно не съществуват, все едно мислено сме отчакали един кубически метър и гледаме какво се случва на него. Ако не сме отсекли, сме напълнили един кубически метър в един куб пластмасов или дървен, или метален, или това, и сме го сложили на кантар и гледаме какво се случва долу. Вижте сега, ще забележим тук
Това е проблема в гравитацията, че има огромна разлика в силите. 9810 нютона е най-голямата сила, 0,0032 нютона е най-малката сила. Нали? Колко е това? 1000 и 1000, 1 милион пъти има разлика между двете сили. Това е най-големият проблем. И сега, искам да ви обърна внимание, че най-голямата сила е силата на гравитацията на Земята. Това е силата на земното притегляне, 9810 нютона. Най-малка е силата на лунната гравитация, 0,034 нютона. Как тая най-малка сила, 0,034 нютона, ще окаже това огромно влияние на приливи и отливи. А другите сили къде са? Тази е 33,9. Път тази е 5,93 нютона, тази е 5,92 нютона. Виждате ли? Най-малката сила от тази до тази е 1000 пъти. 1000 пъти е разликата. И от тази, и от тази. Как може Луната да оказва влияние на приливи и отливи с тази малка сила, след като следващите две сили, центробежната от движението на Земята около орбитата и другата, нали, гравитационната на Слънцето, са 1000 пъти по-големи от нея. Така че обяснението, че приливите и отливите се дължат на Луната, е неправдоподобно и не отговаря на истината. Просто не може една малка сила, която е 1000 пъти по-голяма от следващите сили или 1 милион пъти от най-голямата сила, да оказва толкова огромно влияние, а тези големите сили да не оказват никакво влияние на това. Затова исках да ви обърна внимание и да ви кажа, че просто някой трябва да реши този проблем. В момента аз не знам каква е причината за приливите и отливите. Вероятно Луната има някакво влияние, но това влияние не е така, както ни е обяснено. Влиянието е по някакъв друг начин, който аз не го знам. Никой не го знае по света и никой не го е обяснил по света. Иначе щях да ви го кажа на драго сърце. Но никой не го знае. Може би някой млад колега в бъдещето ще започне да работи по този проблем, ще посвети живота си на това нещо и ще даде решение на проблема, който е за приливите и отливите. Просто това е пред очите ни от толкова много години и е с невярно обяснение. Сега, в английската литература има... как се наричат първо тия приливи? Най-големият прилив, най-високият прилив, който е, когато трите тела са застанали на една линия, нали? Слънцето, Земята. Това се нарича сизигия. Сизигия. И този прилив се нарича сизигичен прилив. Или прилив предизвикан по времето на сизигия. Той е най-голям и отлива също е най-голям. За преводача в английската литература този прилив се нарича Spring Tide. Спринг не е пролет, не е извор, но е Spring Tide. Така го наричат. Сизигичния прилив, който е най-големия, и сизигичния отлив. Сега, когато обаче това е Луната, Земята и Слънцето са на една линия. Когато обаче Слънцето е там, Земята е тук, а Луната е или тук, прилива се нарича квадратурен прилив. Значи Луната, когато е тук, се нарича прилива квадратурен. И той, дай да нарисуваме тук. Нали, все едно за една Земя. Тук ще нарисувам. По-малка. Нали, ето го Слънцето. Когато Луната е тук, приливите са така. И са сизигични или спрингтайд. Са тук. Това е Луната. Може Луната да е и тук. Дали тук, няма никакво значение. Това е нашата Земя. Ето ги сизигичните приливи и отливи или спринг тайд. Приливите и отливите, които са се случили. Обаче, ако Луната е ето тук, приливите стават квадратурни
изведнъж стават 4 прилива. Тук имаме квадратурен прилив, тук имаме малък квадратурен прилив и тук имаме малък квадратурен прилив. Слънцето, Земята и Луната са на 90 градуса и прилива се нарича квадратурен или на английски се нарича neap tide. Пише се така. Neap tide. Neap tide. Това е квадратурният прилив. Казвам го за преводач, който ще преведе филмчето и ще напише субтитрите, за да не го търси много по интернет. Това е, което исках да ви кажа за приливите и отливите. Едно явление, разпространено, всички знаем за него, грешно обяснено или необяснено. Истината, че то не е обяснено, не е открито, не се знае причините, които го предизвикват. Смята се, че Луната е основен виновник за това, но както видяхте, основният виновник на бедение за основен виновник Луната, нейната сила е 1 милион пъти по-малка от гравитационната сила на Земята и 1000 пъти по-малка от гравитационната сила на Слънцето или центробежните сили на Земята, които ги има. Така че най-малката сила не може да е причината за това явление. Каква е? Може би някой колега в бъдещето ще успее да разгадае. Сега Луната има влияние безспорно, обаче то не е това, което се обяснява. Не е 100%. Има и другите сили имат своето влияние и трябва да бъдат обяснени. Това е за тази лекция. Благодаря ви, че бяхте с мен. С вас беше Данчо Йорданов. До нови срещи!